И здравейте хора, аз съм Добро и днес ще играем Акт 3. Следващата мисия е Уиски Хотел, което може би трябваше да е една мисия, ама аз нали знаете, че играя само една мисия на епизод. Мисля, че този епизод ще бъде качен във вторник или в понеделник. Сигурно сега снимам всичките епизоди, целият Акт 3 го снимам. Ще го разделя на... и ги снимам на отделни епизоди, да го превъртя. Защото да почвам някаква нова поредица. Няма да ви кажа вече поредица, защото още не знам каква е. Каква ще избера. Но поредиците на Hearthstone на Heroes of the Storm ще остават и няма... Тя ще си ги има. Това е белият дом. Значи миналата мисия не има на белия дом. Фак. Ще променя името като свърши епизода. Тоест като да снимам всичките епизоди. Давай, ти си усен бот, няма втори като тебе. Фак, ще ме убият. Сигурно съм убит. Пак тази драматична музика е. Тази драматична музика е. Мърсъв съм. Фак. Само да не стане нещо да играме с хеликоптера. Те са лошковци или са? Те са лошковци, чай ще правя микрофона. Аз пък си правя микрофона, те ме убиват. Не умрях. Давай бе. Yes. Да, натам съм тръгнал бе. Така. Фак. Фак. Уф. Ще ме убият. Не ме убиха. Не ме убиха и няма да ме убият. Оф, как подскача. Какво правиш? О, цупили си се, комахаш картината. Партията пака. Давай. Давай. Мятай. Ще ги мяташ като Джон Сина. Това е май не е много добро скривалище. Но аз мога ги стелям, а те не ме виждат. Аз не мога ме от така, защото съм много дебил. Отстърня на това, защото пак съм много дебил. Този е точно от тебе и не те уби. Уникално. Къде са обучавани тия? Казарма ли? Сигурен се. Така. Опа, ударих с микрофона. Да не се чува нещо гадно. Оха, колко вода, колко пяшка е. Окей. Смятате, почти съм изхъбил патроните. Ще умря. Ще кажем патроните. Не знам какво ще да кажа аз. Те пак ли ти нямаш ита и в една къща не мога да мина. Те мисля, много съм дебел. Много си дебел, не мога да мина от тебе или аз съм дебел. Или от двамата. Пробвай в белия дом.
Какво? Ние пак ли... Пак ли на същия? Фак. Така. Така. Какво? Колко пък хора? Стреляха, че... О, ева така. Какъв хедшот, може би. Така. Американското знаме. В момента... Аз съм Джеймс Рамирес. Който влезе в гъщата стая. Играе правилно с Гари Роуч Сандърсон, който е в Русия. Прецакан. Но сякаш иска да гледа тук престилки в Белия дом и да защитава монумента на Вашингтон. Тук това си е патриотска мисия. Това е патриотска мисия. Не става дума за чест и слава. Пак си защитата. Какво? Този гума е всяка втора кръшка. Ще му запомня физиономията, сигурно ще го... Какъв е той, даже аз не знам какъв е, дали го... В някои от следващите мисии. Теодоре, какъв е той? Това спеко пре... Какво това бе? Флер е? Давай. Това им пръщи. Много гадно. Да не видят, че е чисто. Не стрелят. И нещо такова. Его монумента на Вашингтон. Окей. Какво драматично повторение. Тази мисия беше много кратка. И да, мисля да свърши. Това ще е всичко за този епизод. Хора, ще се видим следващия път. Не забравяйте харесате, да се абонирате и да коментирате.